психическото здраве на нацията не е добре. А, Моите съмнения се разпростират до там, че може би психическото здраве на човечеството не е много окей, защото бидейки изостаналия чак какъвто съм, съвсем скоро се сблъсках с феномена на тъжната бежова майка. Това е нещо, което го има в интернет от повече от една година, а пък ето, че аз го откривам днес. Но откривам и много прилики, нали. Примерно, аз се боядисах стените в бежово, обичам бежови ризи, имам бежова възглавница, а, пия бежов на цвят коктейл. Даже шибаната ми табакера е бежова на цвят, хора. И толкова много завидях на тези тъжни бежови майки, като ги видях в TikTok и навсякъде, че си казах, сега аз искам да съм като тях. Обаче не мога да бъда майка, аз нищо не мога да родя, нали. Мога, всъщност аз отслабвам с 2 кг всяка сутрин, като хора да раждам, нали, но това е съвсем друго. Обаче сме бежови. Бежови сме. А замисляли ли сме се някога, жените много обичат този жест, нарочно го използвам. Замисляли ли сме се някога бежовото какво символизира като цвят? Защото, нали, тъжните бежови майки си боядисват коледните яйца, великденските яйца в бежово, коледната елха в бежово, велосипеда на детето в бежово. Даже ще напръскат и болонката, която е бяла, но ще направят бежова с бежов спрей, за да стане тиктока, нали. То няма как сега. Изкуството иска жертви, защото трябва да сме ние. А, но се чудя дали се замисляме всъщност, че бежовото е така депресивния и изключително неприятен цвят. Самия аз съм се оградил в бежово, както виждате, и не съм на мнение, че това ме прави щастлив. А пък тренда се казва тъжните бежови майки. Ако беше веселите хараби, медени бежови майки, щеше да е много по-приятно според мен. Но тези културни трендове, даже сега виждам, че имаме една бежова хавлия там, ама няма да я нося да ви я показвам. Самият тренд, че хората се обединяват около нещо, което е лишено не от цвят, защото бежовото си е цвят, нали? Не от вкус, не от такова, но около нещо, да кажем, лишено от емоция, като тъгата, защото тъгата е просто липса на радост, липса на любов. Това е не. Тъгата сама по себе си не съществува, тя е липса на радост. Но когато се превърне в тренд това да тъгуваш, че си бежов и че си майка, започва да поражда едни въпроси у мен, дали тъгуваш по-скоро заради това, че си бежов или че си майка. Аз, бидейки не майка, мога да тъгувам изцяло за това, само че съм бежов. Нали, както пееха едно време земеделците, оранжево небето, оранжева земята, този тренд се оказа, че бежаво е небето, бежава е земята, бежаво е такова. А то не знам дори цвета бейж, защото знам, че идва от френски, бейж. Дали въобще съществува в български език като цвят, дали правилно го произнасям, дали объркан съм, да ви кажа, не знам. Вие бежови хора ли сте? Изтрещяхте ли вече? Свърши ли ви изпитателния срок?